Няма да се отървеш. Много благодаря за тази номинация. Много се радвам, че JCI България съществува. Продължава да съществува, мисля, че за 10-та година продължава да награждава млади хора в България. Това е изключително важно. Смятам, че младите хора е бъдещето. И вярвам, че с изключително много работа, визия, стремеж, будност, колективност, може да променим България към едно по-добро място, защо не света. Да, нека така да завършим.